Sit up.
по-бърз за песен, оттам от новия албум, само че на цигански и съм сигурна, че ще ви хареса. Да, ще направя пуски, защото тук сме се разкосили от танци и продължаваме. Айде с мъжката компания, за техните съпруги! Я пари, тупари, кай царя на мободи, шопаре я кай нашля, а преромя курия. Я пари, тупари, кай царя на мободи, шопаре я кай нашля, а преромя курия. Yeah!
За! За устата, разбира се! Дами и господа, невероятната и неповторима Софи Маринова! Чакай уста, само една песен и пак ще дойдеш, извинявай! Давай и ще стоя тук и ще чакам, но обличам да те слушам като пееш, Софи! За Тончо, за Духа и за цялата компания, разбира се, за прекрасните дами и за заправите, разбира се, звучи точно това парче и ставаме да танцуваме! Айде чукаме кръста, ние сме! Здраво! Туризма да го забием ли? Дали са готови? Дайте му за песен диджей! За приятелите на Сетя! Раз, два, ешън! Той е биле и на май, юни, най-обичаме когато мина
на зима мина пролет иде лято, щом покачат се температурите. Плуваме по-добре от шамантурите. Нема дубки на плажа, нема шахти, яхти, бахти, викам си и бахти. Гладки тела, нема и следа от косми, махнати като росен от 7-8. Мале, мале, целулето мале, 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 на морето мале, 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 ева лата на туризма, да живей нудизма. Мале, мале, целулето мале, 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 на морето мале, ева лата на туризма, да живей нудизма. Шъки, брати, тройка, тека за угола, вдигам го като цената на петрола. Мале, мале, целулето мале, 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 на морето мале, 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 евалата на туризма, да живей нудизма. Мале, мале, целулето мале, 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 на морето мале, евалата на туризма, да живей нудизма. Може и да се наложи после, но си мръсли, знам ги доста, аз съм доста.
защо да ти кажа вече? Как държиш да съм не вече? Бъди конкретна, нека смета дали си малолетна. На момичета по теб не отива на такъв като мен. Да окажа съпротива, фенки, фенки, един дол, фенки. Тая вече си уси на колейки. Пляскай, силно пляскай. Всички пляскай. Колко секси си тази вечер. Пляскай, пляскай, пляскай. Опа, куда порасна, ей, та работа не ми е ясна. Опа, да ти посегна, виж каква зоровка да ме тегна. Опа, куда порасна. Сега идва изключителен момент. Камери има тук, нали, господине, с базуката вие. Последни го това. Да. Само да изпеем едно много важно парче. Трябват ми кума и младоженеца ми трябва. Кума и младоженеца. Кума и младоженеца. Заповядайте. От двете ми страни, приятели, елате тука, сега ще пеем нещо много важно. Това искам да се снима, за да може булката да си го гледа на запис и комата, нали, приятелю, като се върне от родилния дом, да види какво си казал за нея. Така, парчето е много лесно, ние ще го пеем заедно. Парчето е следното. От утре не пуша, пуша, от утре не пия, пия, жена си ще... Видя ли какво казаха? Жена си ще... Слушам, казаха. Нали, ти да не си помисли нещо друго. Готов ли си? Готов ли си, Тома? Готов ли си? Готов ли си? Куме, готов ли си? Готов си. Кажи, готов съм. Супер си. Ти кажи, готов съм. Добре. Айде, екшън. Раз. Два. Раз, два, три и... От утре не пуша, пуша, от утре не пия, пия, жена си ще пуша. Аплодисмент е за младоженеца. От утре не пуша, пуша, от утре не пия, пия, жена си ще. А днес ще се разбия. Ей, нека да започна, както си море да двойно и добре си пиви точно да заредя. Бейби на купона в разгара, как пак ме набара на бара, виж днес. Отпуснем време, поне си мисли, че за теб не ми дреме. И утре ден, то значи на живот ще започна точно. От утре не пуша, пуша. От утре не пия, пия, жена си ще слушам. А днес ще се разбия. От утре не пуша, пуша. От утре не пия, пия, жена си. Утре да не бъда играч, да не пия бири с 10 близки на клуб. Да не правя панелини в песния клуб. Да не съм луд с моята спътна кола. Да не грам шик-шик село, дързо си красота. Да не карам на пета, да не пия ментеха. Да не се прегрива щедра за щерята на кмета. От утре не пуша, пуша. От утре не пия, пия, жена си ще пуша. А не ще се разбия. От утре не пуша, пуша. От утре не пия, пия, жена си ще слушам. А днес, днес не мога да накарам да харесваш там, където те извеш. Не мога да накарам да харесваш как изглежда. Всеки пъти от заведе в твоя дом. Куча бури, фючери, кубински роб. Обичам да
ще държам други жени. Стана ли 12 сън, не ми се спи. Гледна формулата, вау, пак си покори и разбери. Това от утре ще се промени. От утре не пуша, пуша. От утре не пия, пия. Жена си ще пуша, а не ще се спи. От утре не пуша, пуша. От утре не пия, пия. Жена си ще пия, а пия не се спи. От утре не пуша, мали. От утре не пия, жена си ще пуша. Жена си ще пия. Жена си ще пуша. Жена си ще пуша. Комата ще карам. Гъци, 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 гъци. Гъци, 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 гъци. Тунтак, тунтак, така, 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 тунтак. Раз, два и от утре ме пуша, пуша. От утре ме пие, пие. Жена си ще пуша. Жена си ще пия. Жена си ще пия. Жена си ще пия. Жена си ще пуша. Слушам какво? Жена си жена си аплодисменти за нашите момче, дами и господа! Аплодисменти за Кома и Младоженеца, да сте живи и здрави! И преди да дойде Софи Маринова, Страст на кристали, и така да се разтанцуваме яко! Давай Страст на кристали да се танцуваме и продължаваме! Задам чушилка! И за тъзги!
господа, аплодисменти за младоженците тази вечер. Главните виновници за това да сте на точното. Илхам, да съобщим. От Саксона 200 евро дарява. Да е жив и здрав. Чао, батко. Оркестъра малко. Севдо Златния, боса на Шумен, ако може да дойде, татко ми. Има малко даряване, които бързат, после татко. Столева от кмета на Обортак, специално за младоженците. И от депутата Ердоан, още 100 лева. Това е от община Обортак, да знаете парите. От Енчо, лекара, мантрата, най-хубавата мантра, най-хубавото писал бяко, 200 лева. Хайде, Илия! Хайде, Илия! Репортер ли? А старно е идентифирано. Скъпи гости, добър вечер от името на младоженците, от името на родителите на младоженците. Дайте набързо, без музика, ако вие кажете, нали, без музика да направим даряването, след това и който желае да играе, който има деца да отиде да си гледа, защото и аз съм един от тях, и аз не те гледам вънка, да знаете. И ще си прави пофтата до събаря, както си искате ви. Съгласни ли сте? И затова почваме даряването без музика. Може тук за майките, бащите първо, ако желаят. Без нерви, само спокойно. 10 000 лева от майката и бащата от Орхам и неговата съпруга за младоженците. Да са живи и здрави! Дори при мен е тук от мъжката страна. Няма никого да викам. Моля? Аз... Защото има тук три програми. София Маринова тук, Остата тук, от София Балета тук, от Шумен бара балета са тук. Има 18 програми, ме приятел. Как ще ги гледаме тези програми? Две минути ще... Бара се оле, да ми жив. Добре, продължаваме с... с музика. От Прихото и неговата съпруга от Дорхан, сестра му, да са живи и здрави. Музика, давай! Сега съм наред Халишката и Лимонката. 2000 лева от Халичката и Лимонката да са живи и здрави. Давай музика!
Продължаваме. Който има желание от мъжката страна, може да дойде при мене. Скъпи гости, гледаме по най-бързия начин да направим това събиране на подаръците за младоженците. След това да има време да гледаме програмата, да гледаме Софийската програма, какво ще направи, а след това Шуменската програма. Мога ли да минавам от маса на маса? Някой ако го мързи? Моля? По желание може. Всеки, който желае от мъжката страна, може да заповяда. Сервиторите да си гледат работата. Който няма ядене, пиене, да се обади, ние сме тук на среща. Сега, тук, при мен наближава моя приятел, първи братовчет на Архан Сезгин, китаеца, брат му и на Сарай брат му шопа тук от двете страни, от ляво и от дясно. Давай, казвайте, аз съм тук. Кючек за Сезгин, китаеца. €800, €900,
1000 евро. Музика за Сунай от Холандия за неговото семейство. От музиканта, от Сертието. 50 евро, 100 евро, 150 евро, 200 евро, 250 евро. Музика за това семейство! Шенол от Холандия също. Първи вратовчет на Орхан Халичката. 50 евро. Чанта. 100 евро. 150 евро. 200 евро. Музика. Продължаваме, Барго Йопмо, Бембе, Клирил, Бондра. Ако може, който желая да доби. Моля ви се, скъпи колеги, приятели, комши, мъжката страна чакам, който има желание, Данчо, с едното окото гледам, с двете нямата гледам, с едното гледам. На Данчо групата е няма, зато и се крие още. Сума и Шенол, децата гледат пътка, разкарват се във граниката. Айде бе Шенол, Шенол, Сума и... Фамилията на Шунгура да доди. Фамилията на Шунгура, моля. Какво става тук? Давайте малко музика! Продължаваме музика за семейството.
От цялата фамилия 2500 лева от фамилията на Шумбурови да са живи и здрави. Афери, давайте малко по-живо, ще ви се помоля. Барму йокму, беклерим сизи конушула. Arkadaşlar, akrabalar, sizi beklerim. Sevdo Malkia. Давно шеке, само в фамилията да видим. Чакам. Алито и Белгин идват при мене. Насумина на сина му, дъщеря му, братовчедите, това са първи братовчеди. Той ли има кало? Шейха да бъде, шейха! $300 от Белгин и неговото семейство. Музика! По-голяма накрая. Айде, али, седи си. Музика за Алито. И продължаваме на времето. Айде, ме, шейк. Айде, ме. Шейк, шейк. Абе, няма шейк. $300 от Алито и неговата съпруга, да са живи и здрави. Музика! $600 от сърдието и пълпота нашия. Отцете, да е жив и здрав! Една музика за компата! Давай, га! Ставай, га! Ставай, га! Ставай, га! Ставай, братовчени, родини, близки приятели, скъпи гости, не се претеснявайте, вас чакам. Варма Йокму! Обичате тишина, бе. Какво правите ви? Малко... Музика е за Ангел! Моя най-големия приятел, но
Sen de hoş gelmişsin. Специално Нехав пристига при мене една музика за него. Приятели, колеги, някой, ако компарси, мога да дойда там на място, някой, ако иска, кой както желае, така ще направи. Мога и на място да дойда, може и тук да има новите примери. Продължаваме, давай музика. Yeah.
Паралото и сега на ред е Геннади. Геннади с неговото семейство. 1000 лева от семейството на Геннади да са живи и здрави. И продължаваме с един хубав кучек. За хубавото семейство! Браво, и продължаваме с Барно Йоко, Абла, Герман Кадон. Една музика. И продължаваме. 500 лева от Набошката сена. Да е жив и здрав. 200 лева от Бангото, от Германия, моя приятел, беше какъв е той. Една музика за Набошко сена и Бангото. Продължаваме. 500 лева от моя приятел Фахредин и неговата съпруга. Един хубав ключек за от байкото сина му и неговото семейство 300 лева. От Норхан братовчетката Лелята от Холандия 500 лева от семейството. Един хубав кючек и за байкото.